доктор Петър Граматиков е член на Съюза на българските журналисти и на Дружеството на пловдивските писатели. Завършил Духовна академия Свети Климент Охридски в София през 1991 година и специализирал в Израел в Еврейския университет в Йерусалим. В Швейцария, в областта на икуменически и международните диалози, между религиозните диалози в Икуменическия институт БУСЕ, при Световния съвет на църквите в Женева и в Висшия православен богословски институт на Вселенската патриаршия, Шамбези, Женева. По съвместна програма с Католическия богословски факултет при Фрибургския университет и Автономния протестантски богословски факултет при Женевският университет. Удостоен с Питакион от Вселенската патриаршия за учител на Вселенската православна църква. Работил във ведомството на Светия Синод на Българската православна църква и културно-просветния отдел на Пловдивската света митрополия. Преподавател в областта на историята на християнството и Стария завет, тълкование на свещеното писание, библейска археология и библейска история в Пловдивската духовна семинария Свети Свети Кирил и Методий. Богословски факултет Софийски университет Свети Климент Охридски, Философско-исторически факултет на Пловдивския университет Паисий Хилендарски, Академия за музикално, танцово и изобразително изкуство Пловдив. Доктор Петър Граматиков е главен редактор и директор на The European Times, член на Съюза на българските репортери. Той има повече от 20 години академичен опит в различни институции за висше образование в България. Също така, разглежда лекции, свързани с теоретични проблеми, свързани с прилагането на международното право в религиозното право, където специално внимание е отделено на правната рамка на новите религиозни движения, свободата на религията и самоопределението и отношенията между църквата и държавата. Добре дошъл, доктор Граматико, в студио Нитон. За мен е чест, че вие сте мой гост. Честно казвам, аз ако не го чета, ако не чета вашата биография, не мога да я кажа. А вие това нещо сте го завършил и работите в тази област. Пожелахте да покажете нещо в предаването в студио Нитон, което, доколкото разбрах, никога не е показвано до момента. Няма медийна изява. Един изключителен артефакт, свързан, доколкото разбрах, с американската история. И косвено, може би, с нас българите. Кажете, моля, за какво става въпрос точно? Да, аз съм ви благодарен, че... Може да си говорим на ти, защото не е тайно, че работим отдавна заедно и си познаваме. Да, именно поради това се съгласих и тук в студио Нитон да покажем наистина за първи път публично, медийно, този артефакт, заради който, не само заради епидемиологичната обстановка, но заради който, нали, съм и с тези бели ръкавици, каквито и ти трябва да си сложиш, за да може да го пипнеш, да го разгледаме. По всички правила, нали, на музейното дело и боравенето с такива оригинали. За какво става въпрос? Ние ще се спреме на това, на тази малка плочица, плакетка, метална, върху която е изписан на английски език в оригинал текста на Конституцията на Съединените американски щати с микропис. Правено това и нещо. Микрогравюра, нали? То да. Е, да. Цялата конституция на тази плочка. Да, да. Датирам го след 1863 година. Размерите на тази метална плочка са 20 на 8,6 см. Теглото, общото е 92 грама и 66. Металът е алуминий,
като в лабораторията на БАН в София установиха точният анализ на химичните елементи и са изброени 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 метала, което е нормално за една сплав, като преобладава алуминия 99,02%. Значи може да кажем, че от алуминия. Че е чист алуминий. Чист алуминий с изключително пренебрежимо малки така, примеси от манган, желязо, пот 0,01% и малко цинк 0,16%. Средният размер на буквите, защото тук имаме текста, нали, на цялата американска конституция. Да, средният размер на буквата, направен, установен с помощта на електронен, на дигитален микроскоп, е 0,53 мм. Тоест, половин милиметър е една буква. Да, да, средно. Може ли да, средно, да го подържа в ръцете си? Тъй като е... Имам ръкавици. Да, ръкопис, нали, все пак гравьорът с, нали, така със своята ръка. Значи този ръкопис има разлики в размера с микрони. Само да кажа, че с просто око нищо не се вижда. Ако го търси човек... Нали, а да, тук виждам някаква дата. Освен това и с лупичка, ето една лупичка, ако го приближите, но нали, да си контролирате по този начин и се виждат буквите. Просто да. Датировката можем да отнесеме, както казах, след 1863 година. Защо? Защото от лицевата или от едната страна, да наречем първата страница, лицевата страна има само няколко реда изписани с малко по-едър шрифт. Това са имената на няколко щата, американски щата. Оле, уникално. И срещу всеки щат е датата, на която те са били приети в Съюза на американските държави или са ратифицирали Конституцията. И по този начин са се присъединили към САЩ. Така че копието трябва да е направено след последната дата. На плочката последната дата, последния щат, който се разчита, това е 34-тия щат Канзас, който е приет с акт на Конгреса, признаващ вече сформираното щатско правителство. 29 януари 1861 година. Така че копието трябва да е направено по моята, така, според мен, застъпвам тази гледна точка, не по-късно от 1 март 1867. Значи между 63-та и 67-та. Когато през 67-та е датата на приемане в Съюза след прокламация от президента Андрю Джонсон на 37-я щат Небраска. Тъй като междувременно тече гражданска война в Съединените американски щати в този период от време, можем да предположим, че по време на самата гражданска война в САЩ комуникациите с Европа, с останалия свят не са били редовни. Преписвачът може да не е разбрал за приемането на 35-ти, 36-ти щат, нали, който е станал това приемане по време на военните действия. 35-тият е Западна Вирджиния, 36-тият е Невада. Но те са станали с прокламации от президента Ебрахам Линкълн, нали, на 20 юни 1863-та за Западна Вирджиния и за Невада на 31 октомври 1864-та. Извинявайте, ще ви прекъсна. Защо някой ще направи такова трудно нещо, ще изработи толкова трудна за изработка такава гравюра, точно на американската конституция, близо 73-4-5 години след
американската конституция. Кому е нужно това нещо? Тази плочка, която видяхме, тя върви в пакет с още една. Тоест плочките са две. Да, те са две. Много са различни. Сега показваме само едната. Да, сега само с едната се занимаваме, тъй като технологията, посланията, езика и друго всичко е различно, но именно тази колективна находка, да наречеме, или тази колективна тази колекция артефакти ме накара до мисълта, до предположението, че става въпрос за една тайна кореспонденция. Между кого и кого? Да, за предаване на определени текстове. Да речем неудобни, тайни или забранени. Защото и в днешно време да си занесете, да ви с лазерно гравиране да ви напишат нещо на часовника или на пръстена, е скъпо удоволствие. На венчалната халка, да. Доста скъпо. А някой да го направи така за собствено удоволствие, ако не е с диагноза, нали, няма наистина друго обяснение защо някой ще го прави 19 век. Всичко това. Тази тайна кореспонденция за мен е свързана много тясно с историята на Балканите. Това ще тях да ви попитам, извинявай, че ви прекъсвам. Може би въпросът е малко директен, но къде е намерено? Къде е намерена тази плочка? Ами в Пловдив. В Пловдив? Да, в Пловдив. Момент. Американска конституция. 1160 някое със сигурност е изработено. Метала, алуминий. И е намерено в Пловдив. Да. Да правете връзката, моля ви. Защо в Пловдив? Откъде накъде? Не знам на тебе колко време би ти отнело да намериш връзката, но като имаш предвид, че другата плочка по същия начин е направена, върви с тази американска конституция, но е на италиански и е цитати от произведения на Данте Алигьери, на мене ми отне 5-6 години да установя, поне да се фокусирам върху някаква причина, върху смисъла на всичко това. И това безспорно е свързано с национално-освободителните борби, с демократичните и революционни движения, с които се характеризира 19 век в целия свят, можем да кажем. Не само в Европа, не само в Америка, Северна и Латинска, но в целия свят наблюдаваме тези политически и други тежнения на народите да се освободят от деспотизма на империите, да го наречем. И в Русия, и в Османската империя имаме такива движения. Чакам с нетърпение да направите връзката с Пловдив. Пловдив е център, не само голям такъв урбанистичен център, вече 8000 години, нали, както се хвалиме, но... Това е истина. Да, това е безспорна истина. Но наистина тук много напредничаво са мислили неговите обитатели. Тук имаме щастието във всеки един период, тъмен или по-светъл от нашата история като народ, да има големи мислители, да има интересни хора, нещо допринесли или поне мечтаещи да допринесат. И голяма част от тези хора, независимо от техния етнически произход, българи, гърци или турци, се включват в тези движения за
демократични промени в Османската империя. Както и гърците, които подкрепят и са подкрепени от борбата на Гърция за независимост през 19 век, така и нашите българи с своите първо църковни борби за независима църква, после с борбата за независима българска държава. Ние сме в един така удължен юбилеен период, както и друг път сме говорили, заради който издателство Нитон се включи така активно. Но ако през 2020 година отбелязахме 150 годишнината от оцеляването на българската екзархия, през 2021 година се навършиха 150 години от провеждането на първия църковно-народен събор в Цариград. В края на заседанието, на който към средата на годината е излезнала и Славейковата Библия. Това, което направихме заедно с вас. Да, да, да. Която, проекта 150 години Славейкова, да, Библия. Да. Която като почетен, като почетен участник присъства в предаването. Да. Тази година се навършват 150 години от избора на първия български екзарх. Вече се е случило на 16 февруари. А преди това имаше един за няколко дена, който не беше признат ли? Как беше това? Ами да, не е одобрен. Подава оставка, но 1872 година през февруари ние имаме първи български екзарх. Да. И с това се, така естествено, се затваря цикъла на увенчаването с победа на българските църковно-народни борби. Да ги наречем. Тук в Пловдив и много от турците с модерно мислене, прозападно ориентирани, също така това се борят... Това са тези неосманци, ли как се казва? Да, неосманци. Да. Неосманци. И едни османлар на турски, да, които по-късно, това са предтечите на младотурците на партията, чието идеи по-късно споделя и Кемалата Тюрк, нали, основателя на Турската република. Да. Те са републиканци повечето. Взимат пример от тези революционни движения в Западна Европа. Да се върне в Пловдив. Що в Пловдив, а не в Истанбул, пример? Да го търси на верите. Ами то няма голяма разлика. Връзките, транспортните и комуникационните са си били достатъчно развити. Но тук в Пловдив, освен че първите семейства американски мисионери, протестантски, се настаняват именно в Пловдив. Той е избран. Филибе е избран за база, да, на американската библейска мисия. Които първото име е да почнат да превеждат свещените книги, Светото писание на Стария, да, Новия Завет на всички народи, за да могат да научат да бъдат осияни от Христовата светлина и учение. Така че това е изключително важен момент. Нали? Имаме ги тези американци, които редовно са ходили на конгреси, на семинари, нали, в Цариград. И със сигурност, точно по времето, за което говориме, 60-те години на 19 век, това американско присъствие е факт в Пловдив. То оказва изключително влияние и културно. А виждаме, че може би в идеите, в мисленето, в менталитета да е оказало влияние. С тези за първи път понятия за демокрация, за република. Откъде нашите възрожденци ще научат иначе за тези? Те не са били последователи на парижките комунари, да, или на Карл Маркс и Енгелс. Освен на протестантските общества, които влизат по това време, наистина в Пловдив,
Има ли някаква връзка с други тайни общества или... Защо ви питам? Доколкото знам, алуминият е, казват, наричан е масонски метал. Не знам колко е истина това. Четах в интернет. Има ли някаква връзка с масонството в частност или въобще с някакви тайни общества, които са искали да демократизират по някакъв начин този регион, влияние от американската демокрация? Ами, категорично има. Това е така, това е подкрепено от няколко факта. Първо, знаеме, вече се и доказа, че голяма част от, национално-освободителните движения са ръководени от членове на масонски лоши. 19 век масонството, франкмасонството е така в много преплетени връзки с карбонарството, с тези тайни общества за политически свободи. Макар то самото да не е нито религиозно, нито политическо формирование. Но виждаме неговите членове да участват изключително активно в политическия живот. Особено историята на един така известен османски мислител, мюсюлманин, Али Суави. Да. Който е бил водач на неуспешен бунт против султан Абдулхамид II в края на 70-те години в Истанбул. Той е бил женен за англичанка. А той е живял в Пловдив. Да. Бил е учител в Пловдив. Бил е и религиозен фанатик, както го наричат някои, но просто изключително вярващ мюсюлманин, учител, богослов мюсюлмански. Той организира в Истанбул 1878 година около 500 души суфти. Това са студенти по ислямска теология, които са се събрали около него в Истанбул. Повечето от тях са били бежанци от България след освобождението на България от руските, в резултат на руско-турската война, да, до 877-78, и още тогава те отиват и правят опит за преврат срещу султана. Бунтовниците искали да заменят Абдулхамид II с неговия брат, султан Мурад V, който бил принудително затворен за възстановяване от тежка болест. За съжаление или не, бунтът е неуспешен, всички те биват избити в двора на двореца. Един единствен от тях се спасява, младеж, бежанец от България, мюсюлманин, студент по мюсюлманско богословие, като се завил в един килим. Да. И това е всъщност бащата на един от по-раншните турски президенти, президента Баяр. Да. Негова внучка ми го разказва това. Това е кал. Да, да. Това е интересно. Госпожа професор Емине Наскали, внучка на президента Баяр. Той е бил и в емиграция, нали, тъй като е бил в опозиция на султанската власт. Искал е демократични промени. Бил е в подкрепа на султан Мурад V. Ако отидете, който е бил. Този Али Суави, да. Ако отидете сега в днешен Истанбул, в гробниците султанските и точно до Яни джами, до новата джамия, която не е далеч от моста на Галата,
Там вътре, в по-вътрешните сектори и така пространства на, на гробницата, на гробниците, които са там, на много жени, съпруги, деца на султани, султанки и така нататък, там ще намерите и гроба на султан Мурад V. Бешенджи Мурад Хан. Този султански гроб е единствения, на който няма чалма, а има фес, което показва прозападната ориентация на Мурад V. Той наистина е бил така изключително впечатлен от постиженията в Европа, и научно-технически, и политически, демократически, свободите на Френската революция са го впечатлявали. Той лично е посетил Париж в свитата на своя чичо Абдулазиз през 50-те години на парижкото, световното парижко изложение, на Панаира в Париж са били. Където, между другото, на този панаир, парижки панаир, международен, за първи път е показан и алуминият като метал. На леки връзки. Да, той е създаден така в една фабрика край Париж, където са изследвали учени, масони, са търсили философския камък, но намерили нов метал. Алуминий. Да. Те може са намерили философския камък, но са извадили в Париж. Не са го показали на щандовете на международния панаир тогава. Но, но тази фабрика, тази работа изследователска, всичко е било спонсорирано от великия майстор на френските масони, това е бил император Наполеон III. Така че виждаме доста обосновани предположения да свържем тази кореспонденция върху необичайни артефакти, нали, с масонското движение. И безкрайно много други, нали, посочки има. Самите младоосманци са на 98,9% всички приети в масонски ложи в Европа. Основатели са на такива в турската столица, Константинопол, Цариград или в други краища на империята. Има ли данни, че Али Сови е бил масон? Не, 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 няма данни, няма такива данни, знаете, че няма как да, да, няма как да се докажат. Дори за безспорните няма документи. Да. Нали? Или те са изгубени. Но както за нашия, за българския Мацини, нали, за Раковски се доказа, и то от негов ръкопис, който преди няколко години беше показан, да, публично, беше открит, преиздаден в фототип и по друг начин. За... Не издадахме книга на Раковски. Да. Както, да, неговите първи оригинални книги от средата на 19 век, издателство Нитон ги пусна с един прекрасен коментар и анализ. Да. Можем ли да кажем, че тази плочка, копия, препис на американската конституция представлява някаква тайна масонска кореспонденция, свързана с новите национално-освободителни борби в България и в Турция? Значи, това е един период, когато конституциите се променят навсякъде. Там, където не е имало, се приемат. Нали, самата американска конституция предстои да бъде ратифицирана от много щати и територии. Те са, както виждаме, 30 и няколко. Нали, преди да станат колкото са днес звездичките им. Не знам е това да речем. Това е едно световно движение.
в Османската империя, толкова доколкото съм запознат, така първата доказана масонска ложа е Али Коч. Ложата Али Коч, която в Белград е основана през 1840 година от така напредничави умове, представители на всички етноси в, и религии на територията на Османската империя и особено на Балканите. Например, през 1841 година членът на ложата Али Коч, Тома Вучич Перишич от сръбски происход, заедно със своите български и полски емигранти и масони, получава заповед да замени след държавен преврат сръбския княз Михаил Обренович. Разбира се, има и други, които са на страната на Османската империя. Както представителите на великата полска емиграция от кръга на княз Адам Чарторицки. Те пък са за приятелство с Високата Порта, тъй като тя е враг на царска Русия, която подтиска полската борба за независимост и така нататък. През 1866 година румънската ложа организира държавен преврат срещу румънския княз Куза. За Раковски категорично е доказано, че той участва в първоначалните преговори за обединена борба на балканските народи против султанската абсолютистка власт. Да. Първата идея е за създаване на обединени дунавски княжества. Нали, това е Молдова, Влашко, България, Сърбия. Ще направим специално за Раковски. Да, да, обединена, обединени дунавски княжества, както Съединени американски щати. Да. Нали. Това не се осъществява. В същия момент едно от най-удачните държавни, новосформирани държавни обединения в Европа е Австро-Унгарската империя. Тя добива своя вид през 1866. В края на живота си, той е починал 1867 на Раковски, Раковски работи за дуалистична мултиетническа държава на османци и българи. Тази идея за дуалистична двойна Османо-българска държава, подобно на Австро-Унгарската империя, е лансирана отново по-късно в нашата най-нова история, в междинния период на 80-те години на края на 19 век, от министър-председателя Стефан Стамболов. Преговорите започват с султан Абдулхамид II, изпират след терористичното убийство на специален дипломатически пратеник на България в Османския дворец в Истанбул. Да. Тази идея по-рано Ботев я критикува. Но Ботев, знаем, че е така от крайните републиканци, да ги наречем, в българската мисъл и така идейни позиции. Но това наистина е била така една от идеите на Раковски и на останалите така привърженици на масонската идея на територията на днешна България. Самият Левски, когато е изпратен за първото си обиколка из България, той носи прокламации на османски език, защото проповядва и сред османците, сред мюсюлманите, сред турците. Там се казва: братя мюсюлмани, ние религиозни сметки не ще
държим, не ще търсим. Нали? И вие сте онеправдани, както и всички раи, нали, в империята. Така че определено има основание да говорим за такова влияние. И това може само и да обясни тази ситуация с подобен артефакт, за да има смисъл изготвен. Да ви върна към Алисови. В Истанбул в момента има улица, която носи неговото име. На нея има паметник, малък, който представлява следното. Една огромна книга. И ще го покажем това нещо. Една огромна книга, може би метър на 70 см. Много подобно на Салвейковото, което направихме, което още не сме обявили. Не сме медийно представили. Един единствен екземпляр. Върху тази книга има 7 други книги, малко по-малки. И най-отгоре на 7-та книга е бюста на Алисови. Сега не искам да изпадам в някакви конспиративни предположение. Но ако тази тайна масонска кореспонденция с микроскрипт е свързана по някакъв начин с него, е минала през Пловдив, паметника в момента негова е в Истанбул, е една огромна книга. Интересна съпоставка. Не знам дали 7-те книги отгоре означават нещо. Между другото, на 7-та книга горе в ляво се вижда, ние ще го покажем това, но е на ръка написано. Цифрата 666. Не знам дали има някаква връзка, но е доста съвпадение се получава. Може да поискаш така подробности от скулптура. Предполагам, че... Не знам кое трябва да издирам. Някой от районните общински администрации, където се намира паметника, ще имат проект, идеен концепт за какво са го сложили и защо. Улицата е точно срещу Света София, от друга страна Босфора. От среща. Пак съвпадение някакво. Да, не знам. Да. Благодаря ви много за това участие. Благодаря ви, че показахте за първи път нещо толкова ценно и уникално, за което те първа ще се говори. Много, със сигурност. Ами аз го приех като продължение от нашите предишни разговори, защото в коментара към Славейковата Библия, който вие направихте, вие написахте, ето е книгата. С мое авторство. Да. Да. Но в коментара към обявеното издание на първата българска Библия, аз тъкмо заради това съм и отделил такова толкова място на личностите на демократичните промени в самата Османска империя, защото без тях, без султаните реформатори, нищо не би могло да се случи. Ние виждаме как османската власт застава зад интересите на българите, против всякакви тежнения на гърци и на други, нали, тъй като всеки дърпа по дялото към себе си. Това е факт, наистина. Да, това е факт. И ние трябва да сме благодарни. И дали на съветниците на султана или на него самия, няма никакво значение, но ферманът за независимата българска екзархия идва точно 1000 години след първото прокламиране, обявяване на независима българска самостойна православна църква, което се е случило на извънредно заседание на Константинополския църковен събор на 4 март 870 година. И след 1000 години, 1870, българският народ получава, нали, султанския ферман за българската екзархия, която е независима българска отново църква. Отново много интересно съвпадение. Нали, което, да. И ние трябва да свикнем да
отваряме, да разлистваме тия неразлистени страници от, от нашата история, тъй като те могат да, да се окажат и част от световната история. Да. Нали? И... Аз ви благодаря за тази вметка и ви каня най-официално да направим едно предаване за свързано конкретно с Българската екзархия, с историята на, на какво се е случило точно преди 1970 година, 71. Това са интересни факти, които със сигурност биха били заинтригуващи и интересни за нашите зрители. Благодаря ви много за това, че бяхте тук наш гост. Благодаря.